Здравей, Геше, благодарим ви. Невероятни сте. Ще ме приберат заради вас. Ще ме приберат. Много ви благодарим, но самата програма се забави и сега така учтиво ни поканиха да слезем от сцената, защото милицията ще дойде. Може буфо е така. Бъдете живи и здрави и се забавлявайте. До нови срещи.